Здравейте, български приятели и на всички, които говорят български у нас и по света, където и да се намирате. Добре дошли в модулът «Уроци по китайски за начинаещи» на Лина Ондина. Днес ще ви представя нашия 52-и урок, който ще се състои от три точки. Първата е нови думи, ще вземем първата половина от новите думи на нашия 7-ми урок. Втора точка ще бъде четенето на текста, който е половината от урока, да кажем. И последното е фактически преводът на български. Вие имате всичко това в материала, който слагам за вас в коментарите, така че запишете се на канала, за да можете да си го смъкнете и да си го отпечатате и да го гледате, да го следите заедно с мен. Там ще намерите също така и пининът, така че ще можем заедно да се упражняваме и да четем. Значи първо, като да кажем и предложение мое, е да се започва винаги от думите. Създайте си този навик, за какъвто език и да се, да кажем, да решите да учите, трябва винаги да започвате от думите, защото думи, които вие не сте чували и не знаете, не можете да ги чуете и в текста. Значи, чуждият език за нас е винаги като една поредица от свързани помежду си думи и срички, които ние не можем да разпознаем, ако не се опитаме да ги първо да ги отделим, различим и разберем, да кажем, тяхното съдържание. Аз не ви казвам, че от първият път, като чуете нещо, ще можете да го преведете, но поне да първото, да кажем, впечатление, първата ваша задача е да научите да произнасяте думите и да ги следите, ако имате, да кажем, запис с записа или да повтаряте заедно с записа. Така че започваме с нашите първи думи. Значи това е шътан, това е минза, съществително означава столова. Нар, това е дайца, което означава къде и е едно местоимение. Дайца означава местоимение и, както виждате, отпред има една уста, което е фактически един радикал или един ключ, което дава идея, че се отнася за въпрос. Когато задаваме въпрос, нали, това, за да го различим от следващата дума, която е нар. Виждате, че са еднакви иероглифи, но този има в повече тази уста. Този иероглиф фактически е равен на нали. Знаете, че имаме думи, които са с ар, хуа и означава там. Също е дайца, местоимение. Следващата дума е дзяо хюе лоу, което означава минза, съществително, и означава училищна сграда. Дзяо хюе означава училище, е лоу означава сграда. Чин вен е като дон цъ, което означава глагол, и това е една учтива форма да се обръщаме към непознати с, да кажем, като искаме да зададем въпрос, извинете или може ли. Винаги, когато имате проблеми или искате да попитате учителя, трябва да се обръщате с това чин вен. Сан бан означава трети клас, една минза, и не се отнася за трети клас с малки деца, а се отнася за много паралелки в един университет, където учат чуждестранни студенти и, да кажем, учат китайски. Обикновено, когато се записвате, ако сте били в Китай, желаещите са много от начало и паралелките са много. Така че санбан тук означава паралелка номер 3. Не означава това, което знаем ние на български трети клас. И фактически се отнася за ученици, които учат с едно и също ниво, но понеже са много, не могат да бъдат в една класна стая, трябва да бъдат разделени и понякога могат да стигнат и до 20-30 паралелки, да кажем, на срок. Думичката бан или иероглифът бан, ако отворите речника, ще видите, че може да означава също така и
Когато работите на смени, работа на смяна може да означава класи, може да означава някакво подразделение, да кажем на някаква форма на организация. Значи, самбан тук означава трети клас, но не трети клас от училището, от българското училище. Дзяоши, минза, означава класна стая. Дуей е синронца, което означава прилагателно и означава точно, правилно. Джур, дайца, означава местоимение и означава тук. Шуешан, минза и означава студент. Пуйон е едно фуца, което означава наречие и е не, няма нужда. Ако си спомняте, пуйон сие, няма нужда да ми благодариш. Пяо джи йон, това е едно име и фактически минца и е едно корейско име, защото се отнася за един кореец, който учи в, да кажем, китайски в нашият учебник. Следващото име е Шансия. Шансия, понеже това е едно японско име, защото се отнася за един японец и фактически той се казва, и на истинското му име е Ямашита, защото в Япония тези два иероглифа се четат като Ямашита, докато в китайския това е Шансия, което буквално, ако го преведем, ще означава дошъл от планината или слязал от планината. Окей? Суша е минца, съществително означава общежитие или спалня. Биен е бяр, са една и съща дума, означават близо до край и са фактически фанвейца. Фанвейца означава, че това са локализатори. Локализатори какво значи? Фан означава посока. Уей означава позиция или място. И ц означава дума. Значи това са думи или иероглифи, които ви указват точно място. Може да бъде отпред, отзад, встрани, вляво, вдясно. И това е един от локализаторите, който се казва близо до или край. Там край реката, ако си спомняте, имаше една такава песничка. Значи, следващата дума, набиен. Набиен, както виждаме, тук имаме една уста отпред, значи това се превежда от коя страна. Защото биен фактически означава страна. Следващото е панбиен, което също е синоним на бяр, което означава близо до или до. Сега ще прочетем думите, всяка една от тях два пъти, заедно с вас. Извинете, затворим тук. Значи започваме. Шътан, нар, нали. Тук имаме неутрално, така че трябва да отпуснем гласа и само да произнесем четвъртото ударение на първата сричка. Нали. Дзяо шуе лоу. Чин вен. Сан бан. Дзяо ши. Дуей. Това знаете, че са две четвърти тук и не могат да се произнасят едно до друго. Значи първото четвърто става второ и става дзяо ши. Окей. Джър. Шуэшан. Пуйон. Пяо джи йон. Шансия. Су ши. Бяр. На бен. Пан бен. Ето това бяха нашите 17 думички от първата част на нашия седми урок. Нека сега да видим кълен,
Значи, първото изречение, вие чете изречение по изречение с преводът от тази страна, който е на български, вие го имате във вашия материал в три, да кажем, последователности едно след друго. Тук аз съм отделила българския текст, да кажем, с цел после да го представя и на английски. Значи, започваме. Цзай дзяо шуэ лоу означава в сградата на училището. И разговарят Анна и Пяо Джи Йон. Анна казва: Чин вен сан бан да дзяо шу цзай джирма, което означава: Извинете, класната стая на трети клас тук ли е? Пяо Джи Йон: Дуэй, цзай джир. Пяо Джи Йон казва: Да, тук е. И Анна казва: Сие сие ни. Благодаря. И Пяо Джи Йон респонде: Пу Йон сие. Моля, няма за какво да ми благодарите. След това следва Шан ся. Чин вен лю сюэ шен шу тан цай нар. Ямашита пита: Извинете, къде се намира столовата за чуждестранни студенти? И Сюешен, което означава един студент или един ученик, му казва: Цай нар. Ето там. Шанся, цай на биен. Шанся пита: Къде е по-точно? И Сюешен отговаря: Лио сюешен суш да пан биен, което означава: студентът му обяснява до общежитието за чуждестранни студенти. И Шан ся отговаря: Сие сие, което преведено означава: Благодаря. Значи това беше нашия текст. Сега ще го прочетем още един път заедно от дъската, след което ще можем да приключим с нашия урок за днес. Знаци: Цзай дзяо шуэ лоу. Анна: Чин вен сан бан да дзяо шу цзай джир ма? Пяо Джи Йон: Дуэй, цзай джир. Анна: Сие сие ни. Пяо Джи Йон: Пу Йон сие. Шан ся: Чин вен лю сюэ шен шу тан цзай нар? И Сюэшен: Цзай нар. Шанся: Цзай на биен. И Сюэшен: Лю Сюэшен су шэ дэ пан биен. Шанся: Сие сие. С това приключихме нашия урок. Благодаря ви за вниманието и пазете здравето си, за да можем да се видим и следващия път. Да, дя се си е нимен, чин бао джон шен ти, дзай циен.